Добър вечер на всички. Късно включване от мен, но нямаше как да не споделя с вас това, което научих тази вечер. Бях на правилното онлайн събитие, в което се събира нещо като mastermind група, в което се събира на хора. Имаме определени теми, имаме водещ, който е нашия ментор. И тази вечер коментирахме неща, свързани с нашата ценностна система. Говорихме за нашите идентичности и неща, които наистина адски много се замислих. Първо, дали аз ги правя за себе си и след това, разбира се, дали ги правя за хората, с които работим и хората, с които ние сме заедно и се опитваме да им помагаме в тяхното приключение да бъдат здравословни и активни. И нещата, които искам да ви споделя, са много важни. Искам да ви предизвикам още тази вечер, преди да си легнете или в момента, ако се правите залягане, да се замислите дали за вас са важни и как може да промените това нещо за по-добро. И първото нещо, което наистина най-важно е да определите вашия фокус, вашите приоритети и сферите, разбира се, в които искате да постигнете дарения успех. Нека тук погледнем здравето, нека погледнем енергията, нека погледнем тренировките, нека погледнем храненето, съня, пиенето на вода, като един елемент. Други елементи, други сфери могат да бъдат бизнеса, работата, професията, финансите. Третият аспект могат да бъдат, да кажем, взаимоотношения с хора, семейство, приятели. Знаете, и повечето от вас са чували за приоритетите и тези сфери. Да кажем, вие имате една бутилка газова и имате 4 котлона или 6 котлона. И тези котлони са точно тези сфери, които ви казах. Здраве, финанси, взаимоотношения или още много други неща. Колкото повече котлони имаме, толкова по-трудно ще бъде да заредим с тази газова бутилка по-еднакво всичките котлони. И заради това е хубаво да имаме само 3, т.е. да приоритизираме само 3 сфери и да се концентрираме върху тях, а не да бъдат 6, защото в тази газова бутилка много по-добре да балансираме само 3 неща, отколкото 6, 12 и повече. И да видите наистина колко време прекарвате, за да постигнете целите в тази сфера. Здравето, тренировките, храненето, особено сега по време на пандемия. Чували сте, че всички хора, когато ви питат колко е важно за вас здравето, да, най-важното нещо е здравето, отговора. Но след това реалността е друга. Т.е. за вас здравето е изключително важно. Без здраве ние не може да изкарваме пари, без здраве и енергия ние не може да помагаме на нашите близки, защото ако ние не сме здрави, хората трябва да ни помагат на нас. Затова, разбира се, приоритет и повечето хора споделят това мнение, че здравето е най-важното. А в същото време България се намира в топ 3 места по затлъстяване и наднормено тегло. И това, че ние не сме активни и не тренираме. А в същото време всеки първи човек казва, че здравето е приоритет. Здравето е най-важното. Тоест, първото нещо е да се концентрираме върху фокуса, върху тези 3 сфери. Дали ще бъде. И тези 3 сфери трябва също да ги приоритизирате, кое е по-важно. По-важно е здравето и енергията от семейство, приятели, взаимоотношения или пък бизнес, работа, финанси. И след като приоритизирате тези 3 неща, трябва да седнете и наистина да видите аджеба колко време ви инвестирате в ежедневна база в това да бъдете успешни. И какви ценности ви изпитвате към дареното нещо, в случая здравето, тренировките. Ние винаги задаваме въпроси на нашите клиенти, когато идват при нас в първото интервю, е да кажем, целта искам да сваля излишните килограми. Ние винаги им задаваме качествените въпроси и защо искаш, какво търсиш в това нещо. Тоест,
Целта е да сваля излишните килограми, защото аз търся сигурност или защото аз търся любов, ще се обичам повече или свързаност, или аз търся, ако аз сваля килограмите, ще мога да помогна на моето дете и ще имам принос за това и то да спортува, защото когато съм надмърнен, не мога да бягам и да тренирам с моето дете или да му давам пример. Много е важно тези емоции и чувства, които вие свързвате към дарената цел, към дарената сфера, тренировките. И тук е много важно да анализирате това, което супер много ми направи впечатление тази вече в разговора, е, че ако вие търсите сигурност, дали ще бъде в това расте във форма или това да в семейството, в взаимоотношенията, вие търсите сигурност и това е първото чувство и емоция, или пък в бизнеса, финансите, вие трябва да сте финансово независими, за да сте търсите тази сигурност, да бъдете спокойни. Ако търсим тази сигурност, какво означава? Това означава, че ние не сме сигурни. А когато ние не сме сигурни, е много трудно да постигнем нещо. И колкото повече ние се концентрираме върху това да бъдем сигурни и да търсим, да кажем, тренировките и да бъдем във форма, ние губим фокуса. И ние ще станем още по-несигурни. А там, където трябва ние да се концентрираме, е това ние да приемем, че сме несигурни и в същото време да обхванем цялата картинка. И проблемът е такъв, че ние се концентрираме върху проблема, а не върху решението. И това е като с камерата, фокуса на всяка една камера, когато го сложиш близко до теб или далече, се сменя, става по-размазано. И когато ние сме близко и сме се концентрирали само върху проблема, ние не виждаме решението около нас и обратното. Ние ще бъдем много по-успешни, когато търсим решението и нямаме тези ограничаващи вярвания, защото има няколко неща. Ние или бягаме от болката, като болката може да бъде, ако вземеме спорта, ние бягаме от това, че много е трудно да се тренира, изисква много време, пък аз нямам време, диети, аз не обичам диети, защото те са супер безвкусни и това е едно мъчение, т.е. ние бягаме от това нещо, защото изпитваме болка. Но обаче може да завъртим нещата и фокуса и да отиваме към удоволствието, да бягаме към удоволствието и положителните качества, как може ние да използваме, задавайки си качествения въпрос, как ние може, какви ще са положителните факти, положителните резултати от това ние да спортуваме и да тренираме. И за съжаление, повечето хора не приемат себе си и не приемат тази идентичност, а ние имаме много идентичности. И това е много нещата, които искам да споделя тази вечер с вас и наистина искам да си го разпишете и да размишлявате. Може да ви отнеме 15 минути, може да ви отнеме 20 минути, може да ви отнеме 2 часа. Но това и аз ще направя и ще работя ежедневно, въпреки че аз нямам явни проблеми, свързани с моите идентичности. Защото има такива книги, които са за различните архетипи, в които всеки един от нас има магиосник, цар, любовник и войн. И всички тези 4 типа архетипа, които са, изграждат нашата личност, нашия аз. И във всеки един от тези 4 архетипа ние имаме сенки, в които ние се проявяваме, когато нямаме енергия или когато сме слаби, когато проявяваме слабост. Да кажем война, който война е когато ние сме благородни, когато не говорим за ценности, когато ние закриляме останалите, винаги сме смирени, винаги сме готови да помогнем, да закриляме. Обаче, когато нямаме енергия или когато падаме в дупка,
този вън се превръща в садис и мазохис. И това е когато сочим всички останали с пръс или пък обвиняваме себе си, ние самите. И тук е много важно да приемем ние такива каквито сме. Защото повечето хора, да кажем, ви искат да отслабнете и вие не приемате тази идентичност вътре в себе си. Не приемате този човек, в който сте се превърнали или, кажем, сте напълняли или сте спряли да тренирате и започвате тази негативна емоция. Мисля, това наистина е адски важно, защото психологията е толкова обширна. Аз чета много на тази тема, но ако малко се замислите от различна гледна точка, наистина ще постигнете адски много успехи. И особено в успехи в това да бъдете във форма, да водите здравословен начин на живот. Вие просто трябва да приемете вашите идентичности и да видите вашите роли, защото вие имате различни роли. Едната роля, да кажем, ако вие сте напълнял и имате проблеми с килограмите, това се е случило заради дарена причина. И това нещо ви е помогнало. И вие трябва да бъдете благодарни. Вие трябва да бъдете благодарни да приемате себе си такъв, какъвто сте, за да може да имате успех. За да може да продължите и заедно с тези идентичности, с тези хора, които са вътре в теб, всяка една идентичност, да сте в хармония. И тогава нещата се случват. Тогава няма да се сочите с пръст, няма да се обвинявате, защото вие ще бъдете благодарни, защото сте такива. И това нещо ви е помогнало. Винаги трябва да си давате качествените въпроси. Защо аз съм постигнал това нещо? И това се случва за мен с някаква цел. И аз съм благодарен за това нещо. Когато тези идентичности вътре във вас са в хармония, тогава вече може да вървите напред. Тогава вече вие ще бъдете сигурни, ще бъдете значими, ще имате принос към хората, ще давате любов, защото когато вие ги имате вътре във вас, вие може да ги дадете. Вие ако имате омраза вътре във вас, единствено нещо, което може да дадете, е какво? Омраза. Същото нещо и с, нали, дори финансовата част. Ако имате пари, само тогава може да имате пари, да кажа някой бездомник. И това адски много ме замисли тази вечер, затова искам да направя това късно включване. Вие приемате ли себе си такъв, какъвто сте, и концентрацията и фокуса вътре във вас ли? И концентрацията и фокуса е някъде навън, в другите са виновни, и тук вече минавате от този архетип, който ви споменах, че вие не сте война, а вие сте садиста, или вие сте мазохиста. И тук трябва, прочетете напред, влезте в Google и вижте тези архетипи на мъжа и на жената и се замислете, вие кой архетип се проявява във вашето ежедневие. И седнете и се напишете на един из всички идентичности, които имате вътре в себе си. И различните типа идентичности, които са и в живота, говоря в историята ви, от детство до сега, там където искате да бъдете, базирано на вашите три сфери, в които искате да бъдете успешни и да се развивате. Дали ще бъде енергия и спорт, дали ще бъде финанси, здраве, бизнес, работа, дали ще бъде взаимоотношения, семейство, приятели и така нататък. И вижте колко време отделяте. Защото да, аз искам много неща, аз искам да направя време за семейството или да правя това и това и това, но когато видите графика ви и видите колко време отделяте, тогава се замислете каква промяна може да направите сега, тук и сега. А не просто това нещо да във въздуха, ако не блокирате в графика ви, искам да тренирам с Киро, ви няма да дойдете да тренирате с мен. Ако искате, да, много е яко да тренираш, всички казват, че е много, но това остава въздух. Не действате ли, нищо не се постои. Така че, приятели, това беше от мен едно бързо, късно включване. Тези от вас, които ще го гледат утре, направете
това предизвикателство, вижте кои са ви основните сфери, в които искате да бъдете успешни, здраве, работа, семейство. Вижте колко време отделяте, за да се случва това нещо. Направете си математиката, вижте дали се приемате себе си, дали приемате вашата идентичност или отхвърляте, защото колкото повече отхвърляте, толкова повече неуспешно ще бъде. Ако има негативна емоция вътре във вас и вие не сте благодарни на себе си, че сте такъв, независимо от обстоятелствата, и никой няма да продължите напред. Независимо дали в спорта, в здравето, защото това, тази благодарност ни дава положителна енергия. Ни дава ежедневно да се зареждаме с такава положителна енергия. Намерете вашите идентичности и ги приемете и вижте как те ще ви помагат. Бъдете им благодарни и вижте в кой период от вашия живот коя лично се проявява. Пожелавам ви леки и спокойни и сладки сънища. До нови срещи.